Ще трона на Фейсбука там вече, спокойно. О, Радко. Чекай, дай да снимаме и двамата така. Ей, полото ти. Какво прави? Мали, я го как игра в момента полото? Игра, ке чека, това какво тук? О. Ай да видам, бе. Ради, искаш ли клипчето? Да. Олендиската за последно. Фейсбук? Кажи сега, Фейсбук. Това е тъм цигани. Кажи Фейсбук. Какво е майна? Кажи Фейсбук. Бабук. Фейсбук. Бабук. Фейсбук. Куриче, бе. Това е тъпия ради. Корече. Куриче, бе, брат. Кажи Фейсбук. Фейс майна.